Така. Бях обещал, че следващата игра, която ще снимам е 40K и сме подредили масата за 40K. Компонента ми е Машо. С неговия 2000 точки Dead Guard, Elite as fuck, донеси ги в... Аз му казах да не си носи армията в картонена кутия от обувки. И той за майтап я донесе цялата армия в капак от кутия за обувки. Аз на мен ми се скри шапката как може толкова много модели да събере 2000 точки, but then there he was. В смисъл, явно на него Тетрис е много силен. Играем четвъртата мисия от Chapter Approved. Race to Victory. Първият човек, който скоро на 10 карти приключва играта, казва, до тук приключваме играта. И първият човек, който скоро на 10 карти всъщност получава 3 additional victory point. След като са приключи това с victory point, след като са total над victory point, се гледа кой има повече. Мисля, защото теоретически погледнато ти можеш да имаш 7 карти, обаче да си скоро на много, много точки и ти да печелиш. Което при това положение, защо човека другия би искал да приключи играта, като нали, скоро в по-малките обжективи, не ми е ясно. Мисля, има някакви недомислици в цялата работа, но както и да е. Сега важното е да се забавляваме. Какво има от тази страна на полето? Един Poxwalker, един Bolt Drone, чисто нов боядисан бастион и чисто нови боядисани контейнери. Благодарение на Борис. Ето сега вече си личат разните им такова. В смисъл, това го правих с гъбичката, човек, този ефект. Ма изглежда се едно, че съм го намазал с четка. Мисля, все едно, че съм го драйбръшнал малко просто. Няма никаква разлика. Но все пак ми харесва как се получиха и като си има преди, че съм ги намазал за такова, за нова време. Без никакво мнение на декстерите, не си бърках, но са такъв мазах. С четката мазах по контейнерите, с ръката си, с опорите мазах по долна страна на бюрото. I joke. Да, така. Poxwalker, Blight Drone, Plaguecaster, Плегмарини, както идват в кутията, така са. Това съм ги бъдисал аз. Лендрейдера вече си е дел на Машо и той е доста добър. Изглежда доста як. Демон Принц. Това е Warlord-а неговия. Има Separating Plate. И Revolting Resilient. 4 плюс Final Pain. И 2 плюс... Кога беше то? 2 плюс сейв нормален и да бе гадане. Има един Contemptor Dreadnought, ето го тук, който също е много як. До него се наредил един Blood Drone и до него има Blightringer и още едни такива, 10 Poxwalker. Така, в резерви има един... Още неща, които аз съм бладисал, но аз супер много се радвам, че ги виждам някой да ги играе, така че it's glorious. Тук имам един лорд и едни такива, едни Blight Lord терминатори, фактически. Но те 6 броя, супер. Как 6 броя? Това 7 броя, не колко? Не, защото тук са повече. Значи и Chaos Lord. В смисъл без Chaos Lord, играем без Брата. Не. В смисъл просто има един, един екстра. Ами, this guy won't play. Този няма да играе. Да, значение. Остави го в кутията. Ама знаеш какво мисля, че се бръв капачето на... Ебастът. Нали? Един се е вмъкнал. Искава да бъдат 7. Искава да участва. Искава и той да участва, да. Добре. От другата страна полето ги пресреща една банда уродитари. Какво е благословие? World of Contagion, Chaos Lord Terminator и почтата Терминатор, Nurgle, Псърн. Нали? Да, да, това смайлваме. Абсолютно, дай сега да видим дали ще се усмихна. Добре, аз имам един Patrol Detachment и един Battalion Detachment, World Eater. Демоните са ми Patrol Detachment. В Patrol Detachment има Blood Crusher, едни 20 такива Bloodletter за Troop Choice, които останаха в Deep Strike, една точка съм назад. И тук имаме и големия демон. Реално погледнато, просто иска да си играе големия демон, затова взех и останалите тапаци.
Така. Имаме Райно с позести. 10 позеста в Райно. 20 култиста. Маулър Финт. Още 20 култиста тук прикрити. Още един Маулър Финт. Маулър Финтовете са и двата с Слашър Тендрили, защото Слашър Тендрилите са много по-добри. А пък Магма Катерите са доста тъпички. Но нямат в момента Слашър Тендрили, защото трудни са за транспортиране и не ме кефат достатъчно, че да си, да си причинявам това затруднение за транспорт. Демон Принц, на който ми е закачен талисмана Burning Blood, фактически. Да, ми да адванс, ми да чарджвам и да си ровам чарджове с него. Basically, да, той има крила също така, обаче вместо да има крила има нацепени крака. Да подскача добре. От тази страна има едно Райно с Дарк Апостол и такова. И как му се викаше? 8 берзеркера. И двете Райнота имат комби плазми. Да, имаме и 20 такова Bloodletter скрити в Deep Strike за една точка. И така, общо взето, това е полето. Маш ще си дропне нещата доста преди мен, така че той ще бъде първи на ход. Yeah. Освен, всъщност не, сега ролофваме, да видим кой ще бъде първи на ход. Ти имаш плюс едно към ролофа, мятай го е пред този обжектив тук. 7. Ти си с 7. Битва. Не, знаеш какво, дай направо ми си изме инициативата. Дай направо да ти си изме инициативата, сега е на огън, че е пометна и аз. Не, това е точно не огънче. Добре, шъфълни си обжекти. Това е втори знак, хвърлих 7. Хвърлих 7. Ми Нъргъл мисля, че е с тебе днес. Ето, тук си изтигли 3 обжекти, да ги видим какви са. Е така. Най-оквард тегнат на карти ever. Да. Advanced Defend Objective 3, Secure Objective 2. Objective 1 е там. 3 е тук и 2 е срещу ранци. Да. Хъм. Не съм сигурен. Но адванс може да си излезеш без никакъв проблем от deployment зоната. И да такова. Адванс просто е рън на един болтъл, basically. Не, всичко трябва да ти е. Всичко трябва да ти е извън deployment зоната. Ясно. Трябва да пушнеш напред. Да. Което да, пушва напред към Khorne армията. Давай, да. Смисъл, супер удобно е, че в момента няма нито един спънч от демони. Да. Колко да видим колко, колко и какво. Но може да си изпълниш без никакъв проблем два от обжективите. Третия Defend Objective 3. Ми то трудно да го дефенда. Няма как да не го дефендаш, там няма как да те измества на първи ход от това. Добре, давай, айде, забавлявай се. Да видим, интересно ми е всъщност този обжектив можеш ли да го хванеш. С това ти е 18 инча, ако фърлиш... Не може. Бодрона лети 10, трябва да хвърлиш шестица. Ми, да, пак няма да станеш. Пак ще си надалече. Добре, айде, забавлявай се. Аз ще спра камерата. Добре, Машо, адванс на някакви неща. Стреля си Land Raider-а в моя Mauler Fiend. Изпепели го с Last Cannon Fire. Отказа да адвансне повече неща, Out of His Deployment Zone, въпреки че си взе адванс. Няма ще... никаква конкретна причина. Не, в никакъв случай няма Khorne армия пред тебе. Да, добре. Морфина ми, разбира се, експлодира. Те са с 6 лидершип. Дай да им 3 умряха. Дай да им няма да си... Да, още 3 си тръгват. 2 умряха от другия край. Да видим оттам нещо. Папа Блес, това какво прави? 7 без такова, тук си тръгва още един. Аз съм разочарован от зарчетата си днеска, просто така ми върви само като мятам лидершип. Добре, общо взето той си направи хода. Сега е момента, ако искаш да дискарнеш някой от тези обжективи, може би адванс. Because of course you will. Добре. Аз изтеглих вече моите обжективи. Явно ще се бием за Objective 2 и за Objective 3. Аз трябва да ги дефендвам и трябва да направя Witch Hunter, което, нали, успех.
Ти имаш два всайкъра. Съм време, освен това горе, на което не знам как ще стигнеш. Ми... Този, този може да подскочи и да го пречука. Но ще видим как точно стане. Както и да е, мой първи ход. Първи ход Chaos Space Marine. Blood for the blood god и нищо не направихме. Пробах се да отидам за Warlord-а му, обаче той направи 12 4 плюса от 18 или нещо от този род, от 19. От 19-12. Да, и съответно аз си викаме, сега супер много го оверкил на този тапак. Ова са нали не, остана на една рана. Just barely. Но сметка това ми наби две рани на обратно. Което значи, че моя Blood Thirster всъщност вече е деградирал на 8. Такова е. Чакай, колко рани имам сам? Този, Blood Thirster. Да. 16? Ага. 16 рани. Ясно. Въпросът е сега, дали на края на файт фаза да заплата 3 команд точки и да се бия още веднъж? Да, не, аз не надъхам да колко мортал рани ще върна, така че. Добре, аз за тази момент от играта съм изхъбил 3 команд точки, ако изхъбя още 3, ще остана на 2. Не знам, драго, струва ли си? Да, струва си. Ще взема Warlord Kill и ще взема такова. Сайкър. И ще взема Сайкър. Добре. Вече съм на 4 атаки. Хитваме на 3+. Няма шестици, което значи просто влиза 3 хита. Все още съм на 18 стренд, не 16 стренд. Искам 2 петросева от тебе. Не. Чакай, аз нямам право да пукам с кърна. Не, вече си използвал един. Към, сега двете с късна ми резервата. Не, Шо? Не, Шо? Защото съм с голямата братва. Да. Това тя би е повече демидж. Единия свинг е 5 демидж, другия свинг е 3 демидж. Трябва да фърлиш 8 сев, приятелю. 8 Revolting и Resilient. 8-4. 8-4. Трябва да хвърля 8-4, оди си. Давай ги. Одеве успя. Вярвам в тебе. Не, мъртв е. Много е мъртв. Много мъртв. Три пъти е мъртв. Така. Всъщност ти успя да си направиш някакъв сейв? Не, нито един. Не, два, да, точно така. Ами добре. Значи, след като си изхъбих една камара команд точки, в крайна сметка на две команд точки обаче имам Witch Hunter, имам и Slay the Warlord, което ме прави мене на две victory points. Че аз от Фърсбър получавам една ръцка. Да, ти от Фърсбър да получаваш една. И прави край на твоя ход. Ти си дефенд на онзи. Значи аз съм на 3. Ти си на 3, аз съм на 2. Това е изпълнило. The witch, she is a hunted. Аз там държа Objective 2, ще дискарна Objective 3, Defender, защото скоро няма стигна до там. Не ми се занимава да го чакам. Давай, приятелю, започни си следващия ход. Така или иначе много се бавим. Втори ход на Машо. Терминатори дропнаха ето тук. Land Raider-а се върна. Машо сплитфайрна навсякъде и като последствие от цялото нещо, имам все още и Malwarfiend и Greater Demon на Корн. И двамата са на последния си бракет, за съжаление, но така се случва от време на време. За друго какво се случи? Един говнян лорд се материализира от беклайна ми и изкочи и направи лонг бомб чардж и се опита да мине с нейтния Warlord, обаче Корн добре си избрал шампиона и добре му е дал кон, защото влезе, нали, лифна си атаките, влезе една, аз я сейвнах на 4 плюс инвулнерабъл. Сега го чака болка. Така, общо взето, Машо скорна още един обжектив. Предполагам, че тази игра просто ще изиграем до към 5-ти ход и после ще приключваме. Да, Машо скорна още един обжектив. И така, да видим сега какво ще правим от тук нататък. Сега сме на моят втори ход. Да, айде да видим. Едно. Всъщност къде обжектив? Аз скорвам една victory point на края на хода.
Deep Strike е тук едни Bloodletter. Ето ти го обжектив едно. Да, да, да. Bloodletter-ите си фелнаха чарджа, адванснах едно райно напред и след това стрелях с плазма, грайното гръмна, изкочиха по зести, фелнаха си чарджа в терминаторите и за сметка на това заклаха един там плег кастър. Да. Бутърстър, който е нърснат до земята, не успя да отчупи Land Raider-а, както се очакваше, но за сметка на това с всичките си атаки там Khorne Berserker-ите успяха да изпотрошат Дреднафта. Какво друго се случи? Този продължава да е заед там. Тези чаржнаха в Lord of Contagion-а Bloodcrusher-ите и го устеха на две рани. Не сещам за друго какво да се е случило. Аз изкорнах един адванс. Нямам нищо в deployment зоната си вече. Но не можа да изкорна нито един обжектив, защото Bloodthirster не можа да убие Land Raider-а. Което ще да бъде... Да, беше лонгшот, обаче какво да направим сега? Не се получи. Не се случиха нещата. Давай. Значи, това положение. Това го изказвам. Ти си го чекнал миналия ход. Няма начин да го чекна. Да, махаш го. Просто чекваш го. Дай да видим какво ще изкараш сега. Secure Objective 4. Ти Defend Objective 1 го дефендна вече. А не. Не. Objective 1 прекъснах ти го. Прекъснах ти го, защото съм там. Okay, Secure Objective 4. Къде е Objective 4? Objective 4 е тук. Pointy control на Objective Marker at the end of your turn. Фун. Също така е много добър шанс в момента. Ими да, трябва да убиеш този, basically. Ама не, трябва да. Не можеш да го направиш. Трябва да убиеш и този, и този, защото аз съм там. Mm-hmm. В момента това всетвам. Mm-hmm. Добре, още един обжектив ти трябва. Буден гъц, трябва да убиеш нещо в меле. Това ще го направиш без проблем. Това ще го направиш без проблем, само след този. Този се сипва там. Добре, прави си хода, пък ще видим кое, как, какво, защо. Сапницата продължава. Машо скорва, обжектив. Аз му щупих Land Raider, той обаче появи на терминаторите и не ми направи достатъчно атаки. Аз осъзнах, че съм идиот и съм си, бил с Bloodthirster с деградирал профил, защото съм много прост. Какво друго? Изпържи ми някакви берзеркери и сега и тук му сложих някакви рани на Blood Drone-а. Фърлих си последната команда точка, за да си спаса този да живее, той живя и изяде два Плейг Марина. Малко си ги номва. Но сега ще си дигне. Сега ще си дигне едно живот, защото в моя ход си дига живот. Фън. Yep. И започваме моя ход. Това са ми изпълнените обжективи, аз нямам неизпълнени в момента. Да видим какво ще имам като обжективи този ход. Блъден гъц, да щупа нещо в меле. Та, няма да е трудно. Assassinate, kill a character. Behind enemy lines. Трябва да имам един поне юнит в твоята deployment зона. Това го правя. Това го правиш. Character, единственият ми character е Boatringer. No? А не, няма всъщност. Ти виж, знаеш какво ще виж да най-яко? Ако не си бях изхвърлил на стратегия за тук, просто този ще я да си изваля пистолета, да зареда Warp Bolt Shell в пистолета и да го застрелям. Имам стратегия за една мортал. Не, аз ще да не тогава ще да ми влъзна всичките диска с Resilience. Да, така е. Не мога да ти кажа. Добре. Общо взето, играта е в точката. Айде да видим какво се случва от кънтатък. Машо реши да се откаже. In shame. Няма шейм в това да знаеш докъде стигат целите. Точно така, и това са следващите три обжектива, които е абсурд да бъдат изпълнени, да, дори да има в повече. Той няма какво да направи вече. Просто му останаха два отряда Poxwalker-а и два Bolt Drone-а и един Blightringer, а пък аз продължавам да имам отряд Blood неща, Blood Letter-и. Два отряда култисти, имам и позести, имам... Гретър Демона все още е жив, което е fucking surprising.
Но номера нанесе неприятното беше тук, че успя да ми мине точно една атака, която той да не седне и Blight Lord-а в Contagion. Общо взето го сгънах с братвата. И Glorious Close Combat was had. Значи аз съм си изпълнил... Какво пише тук на Victory Point-овите, изобщо не ме интересува. Аз просто си изпълних си мисията за тази игра. В момент, в който генерала ми, който е на кон, направи нещо и също така взе главата на компетитър от друг Chaos Block. Просто изкефен съм. Ей, Фунсис. Йеп. Тъй. Какво ще кажеш? Забавлява ли се? Да, не е смисъл по себе. Харесва ми играта определено, само бъгва това заради количеството юнити, които ти донесе. И двамата гледахме, че се съмнявам грешка някаква в точките. Не, просто твоите са много по-скъпи. В смисъл, виж, моите човечета, тези са 7 по 7 точки парчета, тези са по 4 точки парчето. Да, и изведнъж се оказа, че аз имам някъде около два пъти повече тела на масата от тебе. На мен зомбите са ми по-скъпи. Значи като цяло играта ми хареса. Да. Сега може би нещо, което трябваше да направя по-различно, но следващия път ще знам просто... Не трябваше да се нахраниш Land Raider-а в демона. Land Raider не, беше обратното. Значи демона ти не спрямя ми се нахранва при Land Raider-а. Чакай сега! Значи Land Raider-а трябваше да го дариш отзад и всеки и да има скрин пред него от Poxwalker-и. И той всеки ход два ласкена. Тук се излъгах, защото Poxwalker-ите бяха просто много удобни и обжективите ми падаха на тях. Да, това беше добър ход, но просто трябваше да сложиш нещо отпреде. Те маринци, които бяха там, не трябваше да чарджат в малък финза. Тия маринци човек не убиха нещо на 2 HP 3 хода, не го убиха. Това е съвсем нормално. Тези маринци трябваше да седат пред Land Raider-а и Land Raider-а да стреля. Land Raider-а щеше да се сипе тъпия малък финз, докато тези се таковаха. Докато тези си бъркаха в носа, само отпред да го пазат. Скъп цяло трябва да ти кажа, че ми харесва това, обаче примерно смисъл харесва ми като обяк го насъм, защото ги държа готен на листа, направи демидж. Готен ли сте, направи на пренща. Ще ми играта до 500 точки, нали 2500, просто останало ще са филър демони. Или ще видим как да знаем. Аз съм много доволен, че успя да си направиш армия на 2000 точки. В смисъл, това е доста яко се получи. Но като цяло Land Raider-а просто не трябва да го пушваш. Ако е празен, не трябва да го пушваш напред. Така че да го чарна. Ще го напълни с зомбите, не? Трябваше да го напълни с зомбите. Не трябва да оставяш опонента да ти тайнят танковете. Най-ключовото беше, че ти не очакваш, че мога да ти убия Warlord-а. Аз искам да ти точка. Не. Аз трябва да ти кажа, че очаквах, че ще умре и очаквах, че ще останеш жив толкова време. Обаче не знам как си, в смисъл, то няма изненада, сега играем за ръчата се пак, обаче терминатор е такова път, не, тук се прави на 9-inch синдром чарджа. 9-inch синдром, да, 9-inch синдром. В смисъл, а Blight Lord терминаторите трябва да си наясни, че където паднат, там ще седат. В смисъл, те са с 4-inch мув и адвансват на половина. Общо взето трябва да им изчистиш на тях конкретно място, а насякъде по борда беше супер краудът. Можеш да ги сложи и тях там. Всъщност. Можеш, ама тогава нещата тук щяха да отидат съвсем на хуй. Съвсем ще да отидат на хуй човек. Те, с тях проблема беше, че стреля по два различни таргета. А ако беше хитнал с всичките по бъдтърстър, щеш да го изпариш. Просто щеш да го изпариш. Щеш след това да се занимаваш с Mauer Fiend. В началото, като почнах всъщност, се чуех дали наистина просто йоло, такъв е да пушна напред. Ама не, тази игра не е йоло, човек. Аз съм йоло, аз трябва да съм йоло. И се дойдеш така, защото обжектинците ми се западнаха горе долу, нали, на удобни места. Обаче чуех дали примерно се нахакам напред. Или просто отдърпна всичко назад. Не трябва да дърпаш няма назад. Няма и толкова много изстрел, обаче да има смисъл. Не трябва да, в тази игра не трябва да дърпаш назад нещата, човек. Трябва да пушваш със скрин напред. Просто трябва плегмарините да ти капват обжективите, а покслокърите да ги движиш пред машините.
И като да видиш поксуокерите пред машините, аз ще трябва да си изхъба стрелбата и чарджовете в поксуокерите, а междувременно машините им тима грайндят. Четири ласки анана за такова. За Death Guard, между прочим, е доста яко. Четири ласки анана, Blend Raider за Death Guard е amazing. Не знам хората за какво са кефа толкова на Мифитик, на Blight Holler. Побещо, все едно. Не, Плекбърст Кровър, Плекбърст Мортър Гая. Бате, то не мога да стреля. Мисля, вярно е, че 8 тъфнес, ама не мога да стреля. Ето идеята да си го сковеш на един край на масата и... И да си седи там и никога нищо не прави. Да, какво нещо му дойде на мушка... Човек, ентропи кенените му са на такова, в смисъл на четворка хитват. Става супер скъп с тях, а без тях е нищо. Literally does nothing. Аз ме интересно, че не съм виждал някъде опол с други оръжия, такъв да мърда на фрец. Защото винаги си го забил с един край на масата и не мърда от там. Ами ако няма видимост? То, да, не, то точно това е, аз мисля, че за антипикена, мисля, че не му трябва line of sight? Не, за другото. За Blackbird Mortar. Не му трябва line of sight, обаче винаги ми е бил супер странен. Да, вярно, че е 8 toughness, ама who the fuck cares, като не може да направи нищо. Смисъл. А няма е как да му дадеш да си реролва читаво. В смисъл, мога да му сложиш един Chaos Lord да го бейбиситва, ама... Точно това, оставаш някой да го бейбиситва там. Ама това са ти 70-80 точки, по които си сипнал в Chaos Lord, като можеш да сложиш нещо по-яко. Като кътнеш тези двамата тапаци, сложиш два демон принца. Няма, не виждам аргумент изобщо някога да се играе, нали, особено... Готин модел, е? Смисъл, много яко. I disrespectfully disagree. Мяза се едно, че някой се е изсрал в обувка. Literally. Инженерният гений на Мортарион. Да, Мортарион отива, склатва върху бутуша на някой терминатор и това дали не мога да го weaponize-нем? Make it bigger. Stick threads on it and maybe we do stuff with it. Както и да е, няма значение. Кой според тебе ти беше най-полезният юнит в играта? Да, точно в тази игра за друг път, като сме играли Терминатор, като ми харесаха и World of Contagion като цяло. World of Contagion е из кола един юнит. Който, между другото, той бе време се задържа. Да. Ако трябва да съм честен, най-мя забавно да ползвам точно World of Contagion и Dreadnought. Dreadnought беше доста як. Dreadnought, дето сквиши. Значи, друго нещо, което трябва да се научиш, просто shoot what you can kill. В началото ти си хвърляше атаките по някакви неща. Плейкастер, виж, много обичам плейкастер. Плейкастер беше много добър. В смисъл, някой да е наблизко, а... Блейдс в Putrefaction обаче не е твоя такова. Не е твоя... Стига, срама, ще... Да, един път го забрави, но въпросът беше, че този пауър просто е меле пауър, човек. Това беше Блейдс върху него и то... Най-ключовото беше първият път, като се бихме, че просто изключихме, че го има. Еми, какво ти кажа? Следващия път, да. И аз забрах някакви неща, в смисъл от Bloodthirster, единия ход би с профил, две атаки и 4 плюс то хит, въпреки че трябваше 4 атаки и 3 плюс то хит. Ако трябва да е любимия човек, може би е... Точно не е така копенеца, само заради това, че бие Mortal Rani. Абе, яка. В смисъл на Death Guard характерите и 2-3-те там, които има, всичките са много добре. Худе, стига съм дрънкал глупости, беше забавна игра, пак не докарахме до 5 минути. Не, то просто от непрекалено много време, човек. Не, ясно е, че от непрекалено много време, обаче номера беше, че на трети ход вече играта беше ясна. Няма никакъв смисъл да продължаваме, а имаме те първо да събираме и да те карам до вкъщи и ба-мамо. Добре. Пак ще се срещнем with you и следващия път ще знаеш да скримваш. Сега, като цяло последния няколко пъти само ми напъпваш камчето на мен. Еми, така... Sort of, kind of. Kind of, sort of, така се получава. Sure. Да. Но ти отново го даваш йоло за това. Не беше йоло, човек. Тук всъщност чурих смисъл кое, как, къде. Йоу с Land Raider напред.
Land Raider не беше направен. Land Raider седеше по средата на карта. Да. След като го докопах, обаче явно беше достатъчно. Не, да. Добре. Lessons learned. Fun has been had. И ще се видим следващия път.